Мечтата ми е да бъда овчар и дизайнер, да водя овцете по концертите на Пайнер, да пея на сцена в село Каменар, да пия в кръчмата със селския падар. Искам с Кондио да запиша дует, но той е заед, циганин проклет. Искам да издам много албуми, да използвам само маркови парфюми, да имам плакати пред всяка тоалетна, парите си да не мога да сметна. Искам да се возя в черни лимузини, да обикалям скъпи магазини, да имам имидж на звезда надута, на колене да ми искат интервюта, да ме гонят тълпи папараци, фолкманяци и всякакви диваци, да полудяват по моите клипове, да надават за насраните ми слипове, да стават песните ми хитове, да се говорят за мене митове, да ми се радват пияните студенти, да имам само щастливи моменти, пресата да сипе за мене комплименти, а публиката аплодисменти. Мечтая да съм гост на Драго Чая, с простотията си да го умая, писна ми да мисля и да мечтая, отивам да играя отново в Чапая. Yeah.